Благодаря ви. Ако човек направи търсене за дадена дестинация, да речем Виена, то резултатите ще изглеждат така. И човек ще може съответно да избере своята екскурзия. Нашата втора част, пътеводителят, която в началото е разделена съвсем практично на пътеписи, снимки и видеа за определени дестинации. Решихме, че към нея ще е по-добре да добавим и други неща, които са много нужни на човек, когато пътува в чужбина, като да речем местния език. Направихме кратък туристически речник, който е с стотина най-използвани думи и фрази на 17 от най-известните езици, нашите съседни държави и други световни езици. Така че следващия път, когато ще отивате в Румъния, Япония или Русия, вие ще имате възможност просто да принтирате този речник. Той е точно един лист, специално направен. Така че когато сте в чужбина от една страна, да имате възможност да разбирате табелите, които рядко са преведени на английски, а от друга да поздравявате вашите домакини на местния език, който те винаги много уважават. Тук съм сложил символ на Википедия, тъй като имаме стремеж по отношение на предоставянето на информацията на потребителя на едно единствено място. Както всички знаем, както Википедия, така и много други сайтове в интернет вече използват стандарти и юридически права, така че тяхната информация може да се ползва на трети сайтове, като да речем нашия. Тоест следващия път, когато на вас ви трябва информация за Виена, не е нужно да търсите в Google първо най-добрата оферта, след това да я сравните с някой местен хотел, след това къде искам да отида. На нашия сайт ще има връзки към най-различни други сайтове, така че цялата информация да е на едно единствено място и да е изходна точка за събиране на това, което вас ви интересува. Моят трипи, любимата ми част. Малко ми изневериха. Нямам и една анимация. Както и да е. Трипито се състои от 3 части. Това е планирането на вашите екскурзии. Опитали сме се да ги изградим логически, т.е. в средата може да видите настоящите екскурзии. Това са тези, които най-скоро ще предстоят, като например празнуването на 8 декември за тези, които са все още студенти. Тоест някаква екскурзия, която ни предстои скоро. Искаме да планираме по-детайлно, да речем ден по ден, а също така и какво искам да взема, какво да направя след като се върна, да се създадете свои собствени списъци. Може да го направите на сайта в тази част и след това да си го принтирате и просто да тръгнете на вашата екскурзия. След като се върнете от нея, екскурзията автоматично ще се премести, тъй като ще е минала тази дата, в вашето минало, където всъщност са вашите спомени. Ще имате възможност да качите снимки, видео и разкази за това, което сте преживели. И както ние наричаме нашата трета част бъдеще или машина за сбъдване на мечти, тук имаме една амбиция и тя е, че ако някой иска да посети някое кътче, да речем, че след 2 или 3 години вие искате на нова година да бъдете в Китай, тъй като това ви привлича, но сте още много неясно решили как това ще се случи, то вие имате възможност да запишете това в графа бъдеще и ние ще се опитваме поетапно да ви помагаме да сбъдвате тази ваша мечта или идея. Тъй като в днешно време вече много голяма част от информацията на потребителите е някъде в интернет. Да речем снимки, много често в Flickr и Picasa, в YouTube и VBox 7 човек качва своите видеа, в Facebook човек качва всичко и снимки, видеа и какво ли не. На нашия сайт ще дадем възможност, когато човек влезне в своя акаунт, да може да вижда своите снимки от Flickr или Picasa или пък клиповете, които е качил в YouTube. По този начин една информация, където и да е в кавички разхвърлена из мрежата, когато вие влезнете във вашия Trip акаунт, вие ще виждате на едно място. Всъщност това е и целта ни. Всичко, което е свързано с туризма, човек да знае сам за себе си. Да, това е в Trip. И социалната мрежа. Амбициите ни изобщо не свършват с това да създадем една малка социална мрежа, която да е само на сайта. Facebook също е сайт, който е доста отворен за свързване, както и много други социални мрежи. Целта ни е постепенно да се развием, да се свържем с другите социални мрежи, така че човек да не е ограничен само с неговите приятели, които са регистрирали на нашия сайт, а напротив да има достъп до своите приятели, които са регистрирали на други сайтове и да може да обменя информация с тях. Тук идва реда на още едно клипче, с което ще завърши представянето на сайта.
Даже кандидат станат членове на асоциацията. И в информационната агенция, където наистина разгледайте я. Надявам се да хареса. Ние сме, надяваме се да сме едни от агенциите, които правят. Ще държим ли? Айде, стискате палци. All these type of things because it doesn't cost money. It needs imagination. It needs one or two people are excited by it. That's young guys, the person he's not way boss. I can tell him about this year, not only to have hear from me. It's simple things, isn't it? It's absolutely simple. With very more